Здравейте! Днешната тема на нашия подкаст "За една от 8" ще бъде една интересна според нас тема, която така или иначе ни вълнува през целия живот. Не само тогава, когато сме малки, тогава, когато станем големи. Защото това ни предполага различни роли и различни взаимодействия с другите. И темата, аз така не я споменах, но тя е свързана с ролите в семейството. Вие, уважаеми дами, какви роли взимате, в какви роли се разпознавате, какви роли ви подават в семейството, какви избирате за себе си или сменявате ли ги ролите в семейството? Аз съм... Да, кажи. Тя гледа само мен, Не, аз и двете ви гледам, Нека Нана да започне. Не, какво да започна? Само ще аз те правим етап, че аз съм в ролята на проклетията обикновено. Смисъл, това ще я кажа, ти продължи. Това май всички жени сме тая роля на вещиците или баба Яга. Но аз мисля, че и ние, нашите жени, наши майка, съпруга, любима, дъщеря, внучка, просто... Понякога и мъж. Налага се. Мъж се налага, защото в днешно време имам такова впечатление, уважаеми приятелки, сигурно вие ще го споделите, че ние жените сме иззели ролята на съпрузите. Някой и на мъжете. Защото не е на кучето, всичко е наред да ви кажа, ама ако започнете да лаете и не спрете, тогава вече е проблем. Иначе смялкането може и да стане. Особено на мърррр, мисля, че ще се харесате. Така е, значи жената поръча да стъклата, да се оправи пералнята, тя работи, тя каза какво да се пазарува, тя винаги организира почивките, колкото и моите момичета да ги питам. Да, винаги аз организирам, как той веднъж не се сети да предложи или да ангажира хотел. Не, чакай, бъркаш. Чакай малко. Това, че аз съм културно масовик, това не означава, че съм иззела функцията на мъжа ми, разбираш ли? Да. Няма кой да го титулова него или мене, ти ще организираш това, пък ти ще... Нали, ролите, жената има една роля на майка, на домакиня, на тази, която трябва да се грижи за семейното огнище, мъжа, който... Нали, това са онези характеристики на роли, които са много общи, но оттам нататък съвремието много е отворило тези рамки на роли. Като нас, и самите ние вече очакваме от мъжа да играе ролята на простиращата, на берящата, на готвещата или на готвещия. Между другото, напоследък страшно в глобален план се внимава дали говорим в мъжки или в женски род, така че сега ще вземе някой да ми се обиди, че говоря за мъжете в женски род. Така че моя мъж, например, простира, пее, готви, купува хляб. Боже, какви мъже има. Пръска с препарата за петна. Там каквото има да се пръска. Ама само пръска или след това и убира? После слага в пералнята и пуска. Да, за пералня или примерно там, естествено, ако е за почистване, убира прах. Убира и не съм го научила аз. Искам да кажа, че не го е научила и майка му, според мен. Може би се е самонаучил? Самонаучил се, най-вероятно, да. Така че ролите са много условни. Нещо. Така е. И напоследък, нали, все повече, според мен, мъжете не се притесняват да влизат, нали, да навлизат в ролята на домакинята. Нали, ако не искам така, нали, да ги обиждам, но нали, да се занимават с домакинска работа. Нали, това, което примерно в нашето детство няма такова нещо. Баща ми да сготви, да простре, да изпере, да пусне просмукачка. Не, той е мъжа. Майка ми веднъж влезе в болница. Тоест не веднъж, но имаше проблеми с стомаха и с язва. И имаше едни кризи и бяхме малки с сестра ми и тя влезе в болница и ние сме всички в шах и паника, защото какво ще едем? Майка ни е в болница, баща ми е с две ръце заврени, нали, такова, иначе много интелигентен и всичкото му беше хубаво, адски готино, обаче, нали, просто не се занимаваш с това нещо. Вярвате ли ми, че една седмица ние ядохме пире с картофи на фурна. Обаче бяхме много щастливи, Това успя някакси да го докара. И една седмица пиле с картофи и успя да намери банани и той беше най-великият баща на света. Виж, просто... И другото, което е той, аз свирих на цигулка, нали, в детските си години,
А той беше най-фалшиво пеещия човек, когато познавам. Сестра ми е втората след него. Цепяла, значи. Така. И сега, той трябва да играе ролята на майка ми, която обаче е много музикална, непрекъснато се интересуваше от свиренето ми по цигулка и непрекъснато там с цигулката по главата и ръка ме вбие, нали, ти такова, нищо не правиш, Моцарт не се свири така, ужас. И той сега трябва да изиграе ролята на майка ми, която отсъства. И аз, скрибуцам там нещо, глупости, упражнявам се и той влиза. Тук това не беше ли малко фалшиво? И чекавам аз всички леш просто, защото той абсолютно не разбира какво е фалшиво и какво не е фалшиво. Да вземеш да го повториш. Аз си ми наприто с картофи, и повече не се занимай с мен. Като е изел ролята, тя си има и специфична функция и веднага е влязъл с репликата на майка ти. Да, ма нещо не го взехме на сериозно, искам да ти кажа. Да. Така че не му се получи. Да, аз между другото нямам нищо против да влиза в ролята на мъжа. Даже му се сърдя, като ми скрие клещите. Ми беше скрил клещите и не мога да ги намеря. Къде са инструментите? А ти пък какво ще правиш с клещите? Как отверки? Някъде ги заварява отверките и клещите. И аз си казвам, направо се поболях. Викам, къде са ми отверките? Къде са ми клещите? И даже стигнах до там, отидох и си купих мои, за да може, ако пак ми ги скрие някъде, аз да си разчитам на моите. Не искам да ти кажа, че аз също си завивам, отвивам, бъркам. Аз не се страхувам. Даже понякога той ми вика, не бивай тук, мога да направиш нещо. Аз казвам, че аз ако не го разръчкаме на хубаво, как ще се разбере, нали? Работи ли, не работи ли, какво му има. Да, аз не се страхувам от това, натискам бутони по телефона си, да бъркам контакти, някакви такива неща. Говорейки си за тези роли, нали, може би там, където се чувстваме най-сигурни, това ни дава възможността да се усещаме и най-справящи се. Аз се чувствам сигурна във всичко. Тогава пък така не изземваш ли възможността не да я чува. Да, и на някой друг да прави нещо друго, в което и той се чувства добре, защото правейки всичко, така не оставаш пространство на другия. Абсолютно. Аз се шегувам. Какво значи да мога да правя всичко? Изобщо не мога да правя. То няма и нужда да правиш всичко, нали? Не, например, мъжа ми не обича да се занимава. Даже беше много така, ще си призная, малко ми беше срамно, обаждам се на зет ми и му казвам, че мъжа ми не може да махне един контакт от стената. Аз смятам, че това е много елементарно нещо и се изнервям. И не мога да викам някой да маха контакт. Нали? То са две болчета такива се развиват, но той не обича да се занимава. Той е строителен инженер и има някакви притеснения с тока. И аз абсолютно го разбирам, няма лошо, понякога се изнервям, но въпреки всичко съм приела, че той не обича да се занимава с такива неща. И просто водопроводчика, чик, ало, Веско, тока, ало, и се ги викам и така. Да, примерно аз на предишния си брак бях човека, който сглобява и разглобява мебели. Пирони. Ти си се надминала. Да, не, просто той не го влечеше, не го можеше. Той ми казва, с тия пръсти не мога и аз се сглобявам. Той само придържа, аз завинтвам, отвинтвам. Вика, айде, чакам те да разглобиш кошарата. Добре, на детето ще подаряваме на някой. Ама ти имаш ли проблем с това? Защото аз нямам. Нямам, мога да го правя. Аз мисля, че ролите си за това, за да влизаш и да излизаш от тях. Въпросът е дали излизаш. Защото като вземеш функцията да управляваш всичко или да правиш всичко, аз бях впечатлена от това. И аз мога да правя, да завинтвам, да речем, стилаж, но като видях Гери, един ден бяхме поканили мъжа ми да забива едни картини и да стоят правилно. Да забива едни картини. Така да е. Да забива картини. Добре. Сръба. Да забива едни пирони за едни картини. И ние може да го направим това, обаче ние помолихме мъжа ми да дойде да го направи. И той не можа да направи. Не, той дойде и видя Гери. Тя пък беше започнала да сглобява във банята един стилаж. И той беше толкова изненадан и той вика, тази жена просто ме изуми. И той вика, защото... И аз това му казвам, защото знаеш, че аз мога да го направя, но никога няма да го направя той. Да. Заради това, че, примерно, тя се впряга в всички от тези неща, които може да остави на някой друг, който, да речем, мъж.
Защото аз ги бързам, бе, Жужи. Овен, разбираш, аз искам сега, купуваме го и трябва сега да бъде сглобено. Не мога да чакам 3 дена някой да се накани да го сглоби. И това е пали така, отвътре. нали разбираш, че не даваш възможност на онзи, който след 2 дена ще го направи с по-голяма Никога лекота. няма да го направи, ако ти не започнеш. Просто Давам няма ти как пример. да се- Да си купиш нови обувки и да ги оставиш да отлежат 5 дена. Не. Същото, Обувката същото още в е. магазина. Да. И аз така купили сме нещо такова, сега трябва да се сгуби веднага. Ама Аз обувката ти не. носи удоволствие, Ама- рафта какво удоволствие ми носи Ама да мисълта го ми, сгубя. връщам ви пак в темата. Значи има едно друго нещо, което обаче е много важно. Защото ние си говорим така с смях, но истината е, че има пък хора, които много са зациклили в собствената си роля. Значи, ама се зациклили в ролята на мъжа, който ще удари по масата. В салатата. Тук Къде е? това. Или жената, която е примадона някаква такава. Вее си с нови триво и вече тя е само някаква женка. И така нататък. Случвало ми се, аз мисля, че съм ви го казвала това нещо, преди много години беше, моя колежка, мъжа й, аз и тя сме на някакъв концерт. Връщаме се и сме с тяхната кола. Това се развиваше още във Варна като действие. И в един момент, тъмно е, и на едно много оживено кръстовище, с много голям трафик, но... няма значение, Боже, във Варна за Брекърска, що место. И колата спира. И ние сме по средата на кръстовището. При което аз докато разбера какво става, мъжа и нали изкача и започва да се опитва да бутне колата, нали сега. Да Ясно, изкара от що може би кръстовището. няма да ни удари първата кола, която лети от златни пясъци, но въпросът е, че въпреки всичко сме на много оживен трафик, в трафик и на кръстовище по средата. И той тръгва да бута, при което аз като го виждам, че бута, аз разбирам, че вече нали, колата явно няма мръдне сама. И аз отварям вратата и аз скачам и аз тръгвам да бутам, разбираш? В един момент може би хора са ни помогнали и избутахме. Беше въпрос на няколко метра, просто да не сме в средата на кръстовището. Тази луда, тя ми беше приятелка по това време, не мръдна. Вие бутахте и... Стоя се отпреде до шофьорското място И се само дето червило не си сложи, разбираш ли? И аз се изумих. И викам, ай няма да й казвам името. Казвам, извиняй, какво сме тя? Че втори път да не съм те видяла. Аз казвам, моля, ама то нали мъжът ти тук колата, какво? Купил си е кола, има си проблем с колата, да си я бута. Правилно. И аз наистина изумях. Да. Не знам дали съм права, не знам дали съм крива, не искам да съдя никого, тя е абсолютно в правото си. Но някак си за мен, в каквато и роля да си влязъл, обстоятелствата, ако налага да излезеш от тази роля, трябва да имаш топки, за да излезеш от ролята. Да. После пак си влизай в ролята. Ама да не стоиш в някаква роля и някак си да ни помогнеш в екстремна ситуация, не го разбирам. Тя си е сложила ролята на принцеса и е страх да си наведе Короната и... да, главата, че ще падне короната и си отстоява своето. Колко е функционално, това си е въпрос на избор. Добре, все пак да кажем и нещо друго, като говорим за ролите. При определена ситуация в семейството, в която се случва нещо наистина екстремно, в случая, примерно заболяване, онкологична диагноза или нещо друго, когато действително се налага ролите да се променят, как бихте коментирали? Там мъжът в един момент изпада в ролята да взима дете от градина, да върши абсолютно всичко, даже да покрива, бих казала, 2 роли. Да. Не е задължително. Със сигурност и на жената в определени ситуации може да и се наложи също. Ма това е временно, защото в крайна сметка това, което се случва, не трае от тук до края на света, а само докато има нужда жената да й бъде направено малко повече пространство в това да не бъде твърде активна, да не се очаква от нея чудеса, които не може да предложи, най-малкото, защото и се налага да се лекува, може да бъде по-изморена и така нататък. Но в същото време, ако тя, бидейки жена, която се лекува, ако има запазена нали, едно такова присъствие от гледна точка на това да се чувства добре, това снемане от тази роля на нейната активност не трябва да бъде нещо, което да й вменява едва ли не, че тя е станала инвалид и че трябва да стои да се пази като нали, такова рохко яйце, защото в крайна сметка това може да я накара да се чувства и излишна.
И Ама има едно друго нещо, отказването, че тя и да. трябва все пак, ако мъжа наистина се е наложил да поеме нейна роля, поради невъзможност да изпълнява тя някаква функция, даже не бих казала тук роля, но аз мисля, че трябва да уважаваме, когато човек иска да вземе нещо от твоята роля, ако изобщо го разделяме, нали, т.е. ако един мъж иска да не се сготви, ако иска да нещо да помогне. Това трябва, или както обратното, нали, ако жената пък нещо прави, което да кажем, че по-скоро се предполага от мъжа, аз мисля, че трябва да уважаваме в партньора си желанието да стъпи на ушите си, както се казва, или примерно да забрави за собственото си его и да направи нещо, което е против волята му, нали? Защото преди всичко, може би това си имам предвид, когато говорим за роли. Да направиш нещо, което Не ти е присъщо. не ти е присъщо и не ти се иска да направиш. Ама то присъщо или неприсъщо, кой ни го дава като едва ли не Кой насока, разпределя кой го ролите? разпределя това. Това е аз не правилно, знам. това е мъжко, това е женско. Аз мисля, че в едно семейство, който може да го направи или който иска да го направи, негова волята да го прави. Аз поначало мисля, че ние като се женим не си пишем длъжностна характеристика. Естествено и слава Богу. Ще върши, с изключение на това, че е ясно, че мъжа няма да роди. Нали? Това поне мисля, че е сигурно. Но иначе всичко останало. Да не говорим, че ние говорим за ролите в семейството и май се разпиштолихме и не ни стига времето да проговорим за всичко останало, може да го оставим за друга тема. Но ние не говорим за майките, за децата, защото пък като се замислим, ако детето трябва да играе само собствената си роля, само се замислете, значи то да се обърне и каже, аз съм дете, не ме закачайте. Нали, защото детето, примерно, какво се предполага да прави, нали, примерно да учи, да ходи на училище и там да прави каквото. Но реално погледно, детето трябва да помага вкъщи, може да отиде до магазин, да направи много неща. Да, не очаквам да изремонтира бойлера, нали, това е ясно. Да, през такива неща, през които и то се учи и се подготвя. Но пък има едно друго нещо. И тук вече, да, сещам се. Всъщност, същността на темата ни днес, защото от друга страна пък има майки с по-големи деца, които очакват децата им в един момент да изземат тяхната функция на родители. Те вдигат ръцете и краката и предават Богодух. В смисъл, нали? Край. Нито мисли, нито е в състояние адекватно да реагира на някаква ситуация. И в един момент аз съм виждала, особено сред онкологичните пациенти, жени, които са тотално... Аз разбирам. Да, страх, ужас, шок, нали? Изпаднал си в амок, но трябва по най-бързия начин да се опиташ да се съвземе, защото някои от тях остават доста дълго време в това състояние и в един момент децата, примерно на 20 години, на 18, Не, и по-малки дори. нали, те в един момент трябва едва ли не да изземат функцията на майка си и те да я водят на лекар, да я взимат от лекар, да разпитват лекаря, да организират какво ще стане, там примерно да напазаруват или нещо друго, което... Аз мисля, че то не е било присъщо за тях само заради това, че се появила болестта, а като начин на функциониране. И тогава, когато детето изземва тази роля, то е защото някой ме освободи от това пространство да се случи по този начин. И майката, която е в ситуацията, да речем, бори с онкологично заболяване, тя самата има вторична полза за себе си да избере, ами сега имам правото през болестта някой друг да изземе онази роля, в която така или иначе не ми е присъща или не ми е водеща, или пък мога аз да обърна в семейната иерархия и сега аз да бъда в ролята на дете. Така давам отговорността някой друг да бъде голям. Някой друг да взима решението вместо мен и тя стои в една удобна за нея позиция. Тоест, може ли в такъв случай да заключим и да кажем, че да, ние можем да си избираме роли, може да си влизаме и да си излизаме от тях, но в крайна сметка трябва да внимаваме, когато определени други хора, макар и наши много близки, се опитват да ни вменят роля, която дори за известен период от време да играем, защото просто едва ли не някой ни е принудил, да сме достатъчно адекватни и по най-бързия начин да се освободим от тази роля, която не е нашата и не искаме да играем. Можем ли така да го кажем? Защото Разбира се. едно е ти да играеш ролята на мъжа поради различни обстоятелства. Дали защото, примерно, си самотна майка, дали защото, примерно, мъжът ти в момента се лекува от нещо и ти трябва. Нали? Това е друго. Но някой да ти вменява роля, която ти не желаеш да играеш, и другия да абдикира, нали? Аз мисля, че това не е нормалното всъщност. Това не е нормалното, да. Всичко друго е нормално.
Или поне в рамките на допустимото. Нещо друго, вижте колко умно се изказах. Направо. Аз просто чакайте малко тишина, трябва след това, което казах. Я дай да пляскаме, да чакаме осмислим, и аз се замисля. Да Браво! осмислим философското ми Така твърдение. е. Шегувам Така се, разбира се, подигравам се със себе си. Кажете какво е в едно изречение друго може да се каже за тази тема. Това за влизане в ролите е много важна тема. Това Сега няма ви да е слушах. значение, Не. Сега и аз малко ще се изкажа. Няма Мъничко. време. Нямам. Добре, само искам да кажа, че жените от това се оплакват. Докато се лекувах, тук имах вчера една такава дама, мъжът ми беше изключително любезен, внимателен, ходеше с мен, говорихме за темата. Когато вече оздравях, тя казва оздравях, защото е минал етапите на лечение, той ме забрави. Той не се държи по същия начин. Тоест, това, което ти казваш, тази роля му е била наложена. Тя не му е била характерна, специфична, приятна. Той се оттегля и сега вече те няма за какво да говорят, няма какво да дискутират. О, не, според мен това е психологически момент. Тук мисля, че Ами да, не сменяме знам. темата. Не мисля, че тук Не, Не знам дали Той е взел роля, Ти даваш която- пример, който в момента няма как да е. Това е индивидуален и изисква допълнителна информация, за да можем да го коментираме. Не можем да го коментираме. Не. да, но тя ти казва, той беше в ролята на добър, загрижен, прекрасен съпруг. В момента, в който приключи лечението му, той играе друга роля. Но въпросът, той временно ли е влязъл в тази роля? Ами, или очевидно изведнъж, временно. след като тя е престанала да се лекува, той просто е разбрал, че и на него му се живее и че му е писнало и е започнал да играе друга роля. Това ли? Аз не мога да знам нищо. Не знам неговата позиция, но Трябва да го питаш. Това е доста, да, конкретно, Мгм. конкретен случай. Но иначе аз мога да кажа, че нали, сравнение с това, което съм наблюдавала в действото в моето семейство и сега това, което се случва в моето семейство, бих казала, че е страхотно, че ролите се отвориха и можем да си Взаимодействате, да си си взаимодействате. помагаме кой с каквото може. Да. Да, не е хубав момента, в който в едно семейство един трябва да бъде нагърбен и с двете роли. Това просто нали, да поема отговорности, които трябва да бъдат споделени. Това мога да кажа. Аз не мисля, че освен ако човека не е самотен родител, не мисля, че при всички положения някой може изцяло да си даде ролята и ти едва ли не видиш ли в един момент да играеш и двете роли. Това е твърде шизофренно според мен и невъзможно да се случи, но така иначе да не забравяме, че все пак хубаво е да мислим за каквато и роля да играем, че нашата не е първостепенна, а на съпруга ни второстепенна или обратното. Всичките са главни или достатъчно така важни. е, да. И Всички да сме знаете, главни че герои. каквато и роля да играете в Главни живота, герои. никой няма да ви даде Оскар. Гледайте ни следващата седмица.